Всички, аз съм Жоспит и това е поредния епизод. Това е първи епизод. Обърках, това е първи епизод на Лига на стигналите. Да, и... Съжалявам, че не съм качвал ключи за доста време, но просто няма възможност. Хайде де. Аз съм ретовър, като ме помните преди. За жалост, тук нещо трябваше да преинсталирам играта, защото не се бъгна и сега съм до никъде. Не знае къде. Ти имаш ли лавчук? Вие се разбира някъде. Лавчук имам. И това не е ретровър, това е просто един бот. Който беше мой стар герой. Аз съм все още тук и те чува. Еми, какво е този гус, не си ти, нали? Да. И по тогава. Нали се разбрахме нещо? Да. Добре, но това ти е последното ниво, чудно. Да. Отведа нос. Да, имам го. И това. Не, да я спомня. Например, това да промен. Разпия. Или... Той Ето и тук. Този го разпукахме. Да. И да забираме още малко диаманти за едно стикмен. Това не са точно стикмени, защото това въобще не прилича на стикмен. Момичета са това пръчки и кръгчета. Не са точно пръчки и кръгчета. По-хубаво са направени. Буза! О, не е бос. Бърках се. Един по-странен. Изглеждаше като бос. Ето сигурно това е бос. И... Моля клетка. Потихо. Все пак снимам ключене за... Да. За тебе, бе, глупи. Направо какво И... Сега сигурно няма да снимам още, не знам сигурно нещо на дъскова. Ай! Охо! Един щанк и един такъв. Той ще се справя и двамата. Гледай го, този да прави да ви това. Това е като мармалет. За мен. Ей! Вие ли бе? Вие ли? Мисля, че трябваше да се върнем. Да, знам хамстера. После ще го видя. Чакай бе, ти не минали нивото. И дай да напред си ръката, нали? Трябва да я даваш сега назад, чули? Уа. Или просто да бегам напред. Клетка! За твърде много. Клетка! Това ми е любимата атака. За 30 секунди се зарежда за битката е минута. Най-много веднъж да я използвам на битка. Виждам боса. Това не е бос. Гали, ама защо има гигант? Значи е боса. Че е бос, ама не Казах тия големи. Той е бос, ама не от тия големите босове. Да, голем беше. Ама не от тия по-опасните, казвам.
А не, и ме убиха единия герой. О, добре, че съм с двама, за да победа. И... Хайде. Аз винаги гледам колко дълъг става. Няма да си... Да, още 10 диаманта ми остават. Въй. Айде да е. Бъде... Ти да е какво казва, айде. Ще да успей да пусна ли някаква музика? Не. Казах ти, не ти пък пускаш, нали? И седи да удариш всички. Трябват ми 10 диаманта, не е толкова много. Това е някакви като гигантски стрелец. Аз събирах преди малко за гигантски стрелец. Тицечовка? Добре, браво. Не, загубих. Боже. Да. Как загубих, бе? Ай, луз. Seriously, бе. Юре. Ти си много зле, почти си... Ти Не се обещай, но... Ти не говориме колко си добре. Toto. Enchant. Skill. Harmony. Пак попробвам. Ти това пак ли бе прибирачите? А? Питат ме нещо, бе. Пак ли при пиратите? Дайте път ще пия. Добре. О, клетка туш. Вода. Не, че ви не проверявам, искам да кажа клипчето. Да не изрязва. Тъй. Храна 250. Аз изтеглих. Студено, значи ще ме замедни. Добре. Аз да снимам клипчета, знаеш. И дитмански арчар. Клетка, каквото имам, душ. Още 20 секунди трябва да издържа. Бих ли? Супер. Бих. Добре. И също... Вече имам 10 диаманта. Не.
Това няма да се прецакам да го направя пак. Събира 10 диаманта, 100 диаманта. Да бе, ти си рискувам точно 100 диаманта. Бе, прецаках го. Трябва че стина. Хиро. Ами да, днеска пак ти се такова. Имаме таскер, не забравяйте. Ей, ето този ще си го купим. И вижте. О, този е много силен, да ви кажа. Направо да ви кажа, че на моят лаптоп го имаш. Къде на лаптоп ще имаш тази игра, бе? А? Той се обърках на таблета. На моя втория. Така. Направихме го поне мъничко си. Сега да го изпробваме. Да започваме. Къде е той? Не може по трима? Да. Сериозно ли бе? Да. Ама и сега да не ги видя да човек. На него. Да, тя никъде да излиза. Чакай, умръч. Фиктуш. Някаква ръка има. Ого, яко. И това не се хави, супер. Той се хава. Ерлист. Уш. Лево. Пробваме ръката. Това направо нинджа. И душ. Той като ги захване, не мога да ги изпре. Ще удържам като тук. Нинджа. И сега като свърши. И за съжаление, приятели, това ще е всичко за този клип, като губя този. Би го. Изчакай да още малко ми остава да... Чакай малко да. Абе, съжалявам хора, ама мисля... Yes. Това е всичко от този клип. Бен, чао.